Според Newsweek, GPS смущенията са се увеличили заради разполагането на допълнителни специализирани системи в руския балтийски анклав Калининград, където има важна военноморска база. GPS е създадена като военна система и днес се използва от крилати ракети, въздушни и морски дронове. Оръжията, с които Украйна и Русия си разменят удари дълбокия тил вече 2 години. В същото време сателитната навигация вече близо 25 години има мащабно цивилно приложение. Заглушителите могат не само да лишат самолети и кораби от точни данни за локация и скорост, но даже са в състояние целенасочено да подават грешна информация. Това е потенциално опасно, защото може да подведе екипажа. Според експертите, Москва не е предприела нарочни действия срещу цивилния трафик, но е факт, че рискове не липсват. Пътническите самолети имат и алтернативни навигационни системи, но в условията на продължаваща война в Украйна с употребата на пилотирана и безпилотна авиация и на зенитно-ракетни комплекси, даже и най-малката грешка в курса може да изложи стотици хора на опасност.